Здравейте! Искам да ви покажа нещо, което доста отдавна не съм правила. А тези от вас, които ме познават, знаят, че правя отдавна логопедични карти. В случая е за едно момченце с проблеми в развитието, което има нужда от такава папка, за да комуникирам. В нея има много дейности, свързани с ежедневните нещата, случващи се в ежедневието. Това изречение се използва, за да детето да каже: аз искам картата, аз искам. Всички карти са с велкро, като се започва с употребата само на няколко, не се въвеждат всички на куп. Ако искате, мога да ви помогна с това как се започва с работата с тези карти. Ето, папка помощ, карта помощ, чакам, да, дай. Всички дейности от ежедневието в банята, събличане, обличане, къпане, фризьор, стигаме и до храната, важна част, за да детето да си поиска каква храна обича. Тук в случая част от някои неща сме включили. Ето ще ви покажа, тук доста карти има. Такива свързани с емоциите, с празници, например, бъдни вечер, пускам водата, доста карти, рисувам, хващам, емоции, не се хапя, излизам, не хапя другите, обичам. Тук има и карти, които показват да, не, отрицания, изненадан, емоции също. Някои любими неща на детенцето, които майката държеше да присъстват в папката, и няколко празни карти, които майката иска сама да попълни с нещо. Може да персонализираме всичко. Броя на картите е огромен. Разполагам с над 500 карти и може да коментираме кой от какво има нужда. Това е от мен. Благодаря ви и хубава вечер.